Здравейте, аз съм Дани от Laystyle.bg и днес ще ви покажа как ще изглеждат вашите Jordan 4 University Blue. Обувките, които държа в момента, са UA изпълнение, което означава, че са направени в същите фабрики с същите материали. Това би трябвало да означава, че не се различават по абсолютно нищо с останалите, но дали е така, останете до края на видеото, за да разберем заедно. Jordan 4 е топ 3 най-търсени модели на Nike от 2018 насам и това е нормално. С вечни класики или с много разцветки, определено модела привлича окото на всички. Напишете ми в коментарите кой е вашия любим модел Jordan 4, а тези, които ще разгледаме днес, са именно Jordan 4 University Blue. Моделът е съставен от материал наподобяващ велур или да сме по-точни, велурена кожа. Този материал я прави много по-различна от всички останали. Обувката е перфектна за зимата, защото освен, че върши работата да изглеждате като истински човек, върши работата на една обувка през зимата, именно да ви топли краката. Нека сега си поговорим за плюсовете и минусите на тази обувка, а те идват от едно и също място – материята. Материята на тази обувка е велур, което означава, че тя се цапа изключително лесно, но за радост и толкова лесно се чисти. Точно така. Ако си изцапате обувката, което е доста вероятно да се случи, то може да я изчистите изключително лесно, без абсолютно никакви затруднения и дори когато е на мокрите, изсъхнали веднъж, изглежда като чисто нова. Това беше всичко от нашото ревю, скъпи приятели, на тези уникални Jordan 4 University Blue. Ако искате да се закупите тези или още сред най-популярните модели в момента, можете да го направите от сайтът на Laystyle.bg. Поръчването е изключително лесно. Добавяте продукта, който сте си избрали в коричката, натискате чекаут и готово. Поръчката ви е направена и очаквате вашите нови обувки да пристигнат, за да изглеждате като истински пичове. Благодарим ви, че гледахте това видео. Напишете долу в коментарите хареса ли ви ревюто и на кой вид обувки искате да направим следващо ревю. Благодарим ви.